Извънредната обстановка и домашната изолация могат да доведат много от по-чувствителните и лобилни хора до паник-атаки и депресия. Психологът Цвети Иванова обяснява защо при подобни стресиращи ситуации отключваме тревожни състояния и паника. Нормално е да се задейства инстинкта за самосъхранение, от тук да идват всякакви притеснения, от тук страха от неизвестното, изолацията, мерките, които ни се налагат и ограниченията на личната ни свобода. Излизаме от зоната на комфорта и трябва да променим по някакъв начин начина си на живот, който сме водили досега. И всичкото това се отразява на психиката на човека. Какво можем да предприемем, когато усетим, че получаваме паник атака? Когато вече получи човека паническа атака, нека да я остави да премине и да вземе нещо успокоително. Ментаглок и валериан. Всеки си знае какво му действа на него. Сиропче, дори друго успокоително. И нека да не подхранваме страха си. Защото това е реакция на организма, в която се отделят едни хормони и тя е 5-10 минути. И това нещо свършва. Страха излиза под налягане. Паниката излиза под налягане. Как можем да успокоим страховете, които подхранват паническите пристъпи? Да рационализираме страха си означава да започнем да си обясняваме, ако сега се случи това, какво ще стане. Я да видим на този момент всичко е наред. Така е, нали? Аз съм здрав, близките са ми здрави, има какво да ядеме, чувстваме се добре. Така човек си обяснява на себе си, че нещата все пак не са толкова лоши, колкото са прогнозите и мислите в главата. Какви са симптомите на една паник-атака? Тревожното разстройство и паник-атаките протичат по различен начин при всеки, но се започва с напрежение в слънчевия сплит, треперене, чувство за безпокойство, за безнадежност, което прераства съответно. Прималяване, изтръпване на ръце и крака, сърцебиене, недостиг на въздух. Усещането, че ще умреш, изпотяване обилно. Всичко това могат да бъдат реакции. Не всички заедно. Могат да бъдат и заедно, могат да бъдат и 2-3-4. Какви практически съвети могат да помогнат на хората, за да не се фиксират върху тревожни мисли и върху факторите, които провокират от тях панически пристъпи? Нека да се занимават с дейности, които са им приятни. Дейности, които, за които по принцип нямат време. Като се започне от хобита, завърши се с творчество някакво, рисуване, изрязване, лепене. Всяко едно нещо, което е свързано с творчески процес. Доста хора са се самоизолирали изключително стриктно и това им тежи, за което могат да го преразгледат, могат да излезат някъде, не на обществено място, сред природа. Да подишат въздух, да разберат, че животът все пак продължава. Цвети Иванова подчерта също, че на първо място трябва да бъдем отговорни към себе си и околните, когато излизаме на открито. Това ще ни даде повече увереност и ще ни успокои. Лична отговорност от всеки. От тук сме направили каквото трябва да става, каквото ще. И от тук вече ние сме по-спокойни и паниката е малко по-малка, защото ние сме си свършили нашата част от това, което се изисква в тази кризисна и по-особена ситуация. Как да постигнем психически и душевен самоконтрол, за да бъдем по-спокойни и да не изпадаме в емоционални крайности? Нека всеки да намери своето нещо, да не се панира излишно, да не се паникьосва излишно и да не подценява ситуацията. Много важен е балансът в този момент. И нека се молиме, вярващи и невярващи, аз лично вярвам, тази ситуация, нека помолиме силата да се погрижи за нас и да ни даде така устойчивост да преминем през това изпитание по така най-добър начин.